Здравейте хора, в днешното видео ще играем Матвел 21 предизвикателство. Влизаме в драфта, нека видим каква формация да изберем. И забравих да ви кажа каква е формацията. Какво е предизвикателство? Предизвикателството е, че трябва да изберем само англичани и французи. Така, натискаме, влизаме в драфта. Нашия капитан ще така, значи ако забравя да ви уточня, че ако има Англия и Франция, взимам винаги французина, но ако няма нито едно от двете, аз си избирам кой да бъде. Така гледам, тук няма французи, няма англичани, така че взимаме Ривалдо. 9-5 Роналдо, обаче трябва да взема Кейн, защото той е англичанин. Нищо. Тук си избирам който си поискам. Голо Канте 9-7, перфектно. Опа. Ракитич. Ето тук има французин. Тук няма никой от Англия. Трент Арнолд. Ни пуска тук, ни пуска и защитник. Френски. Тук си избирам аз, който искам. Добре, Брайан. Тук французин нямаме. Нямаме англичан, така че ще избера който си поискам тук. И ще избера 8-9 Тер Стеген. Нека видим резервния вратар. Който тук няма никакво значение, защото няма нито Англия, нито Франция. Тук по същия начин. Магуайър ни пуска. Хари Магуайър ни пуска. Французин. Леле, мале. Хубаво, мале, хубаво, че добре. Тук взимаме Бареси. 9-3. Бускетс. Взимам Бускетс, примерно. Не видях да има Франция или Англия. Отново няма. Отново няма. Забравя да ви кажа, че между другото, както са си, трябва да има само французи и англичани в състава. Добре, да. Тук. 9-8, леле. Ама какво се кефа, като няма да стане нищо. Добре, трябва ми защитник. Защитник, който е французин. Значи, не е абсурд просто да стане това. Хора, няма просто как да стане. Но все пак, ако ви е харесало това предизвикателство, може да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. От мен, чао!